Показвам ви вечеря, която се приготвя само за 15 минути. Много добър вариант за дамите, които нямат време да се въртят 2-3 часа в кухнята. Започваме с тиган и малко олио загрято в него. Една малка глава лук, след около минута една чушка, 2-3 минути по-късно 100 грама гъби от консерва, подправките са сол, черен пипер. Аз сложих и чайна лъжица от турската чушкова паста, не е задължителна. Една супена лъжица доматено пюре, разбърквам за около минута да се загрее и добавям една консерва, предварително сварен боб и накъде фасул без джоджан. Бях се притеснила, че нямам, но го намерих в дъното на шкафа. Цялата тази вкусотия я затваряме под капак и оставяме за 15 на минути. Преди да махнем от котлона, добавяме 2 кисели краставички, нарязани на малки купчета. За приготвянето на рецептата по бързия начин ще трябва предварително да си купите и 200 грама печени пилешки гърди. Разделих на 2 порции, всяка от които е под 300 калории.